На разклона на пътя има знак. В едната посока сочи към победа, в другата сочи към удовлетворение. Трябва да поемем своя път. И сега въпросът е на къде да поемем. Безкрайната игра е книга с съвети за бизнеса, лидерството, живота, етиката и морала, изпълнена с интересни примери от економиката, науката и световната политика. Авторът на книгата Саймън Синек напомня, че за да успееш в безкрайната игра на бизнеса, трябва да спреш да мислиш кой побеждава и кой е най-добрият. Трябва да работиш за справедливата кауза на своя бизнес, да изградиш доверие в екипа и партньорите си и да умееш да се учиш от достойните си конкуренти. Тук ще прочетете за теми като Пазителят на каузата, Отговорността на бизнеса, Желание за финансови стимули, Доверие в отбора или Смелостта да водиш. Саймон Синек е британско-американски автор, мотивационен лектор и организационен консултант, чиято цел е да помогне за изграждането на свят, в който по-голямата част от хората се събуждат всеки ден чувствайки се вдъхновени, в безопасност на работното си място и удовлетворени в края на деня. И книгата му Безкрайната игра не е изключение по пътя към целта му, защото в Безкрайните игри победители и победени няма. Целта е да останеш в играта.